Здравейте отново, уважаеми зрители на Билан Би Екшен ТВ от зал Владислав на комплекс Черноморе в морската ни столица, където вече излизат на терена отборите на Черноморе и УНСС, които ще се срещнат във втория двубой от 11-я кръг на редовния сезон Националната лига по футзал, с което започва и третото завъртване в шампионата. Малко нетрадиционно са домакините от Черноморе в резервния си екип, черно и тъмно-синьо. Срещу тях в цвят бордо, бих казал, състава на УНСС. Съди на тази среща, така заради оспорвания характер, ще има и трети рефер, който е Илян Илиев. Другите двама са Калоян Кирилов и Траян Енчев. Делегат на Българския футболен съюз е Пламен Хаджийски. Ето и главните действащи лица от борот на Черноморе. На вратата с номер 12 Марсело Фабрето. Исмет Хаджиев така е възпрепятстван или контузен. Няма да вземе участие в тази среща. Останете с номер 22 Алексей Степанов, 31 Владимир Магерски, 17 Кирил Наумов, 13 Николай Ненков, 9 Никола Василев, 69 номер Павлин Кузов, 19 Благовест Марев, 7 Бойчо Марев и номер 11 капитана Димитър Цветанов, треньор Свилен Иванов. Отбора на УНСС на вратата с номер 1 Мариан Ангелов, с 9 под въпрос до последно, без Намен Арцов, не знам дали ще се появи. С номер 12 Росен Дачев, 69 Радослав Ханев, номер 19 Юли Дермански, 8 капитана Александър Александров, Любомир Личков е контузен, няма да вземе участие, 11 Красен Вълков, 10 Теодор Жеков, 77 Руслан Богданов, 21 Станислав Стаменов и 17 играещия треньор Иван Стоилов. Всичко е готово за началото на този двубой. Аз съм Красимир Николов, от тук отново до мен е вече с новото прозвище Мармеладовия мус кактус, господин Симеон Христов. Какво очакваш от този двубой? Интересен въпрос. Не бях го чувал. Ами, добър вечер на зрителите на Биламби, на теб. Тези, които сега сядат да наблюдават и са пропуснали първия двубой, да ги поздравя отново. Да поздравя вашата телевизия за това, че прави са причастни всички, които харесват футзала в България. Лично аз очаквам един от най-качествените двубои, които са от нашето първенство, тъй като отборите, които са на игрището, са наистина много сериозни и стойностни, с достатъчно футзални перспективи, така че мисля, че се получи оспорван двубой и се надявам да бъде достатъчно интересен за зрителите. Така също се надявам да се получи така интересна среща и атрактивен и резултатен, тъй като предишният двубой, тези от вас, които са пропуснали прякото ни предаване преди около броени минути, буквално приключи първият двубой от този кръг, където отбора на Черноморе Мания се наложи с резултатното 10-5 срещу състава на Варна Сити. Най-резултатният двубой от началото на шампионата. Така, тук витаят някакви слухове за двама от играчите на отбора на Черноморе. Все още не е официално потвърдено, но ги виждам, че ги няма в тимове Елис. Става въпрос за Даниел Димов и за Димитър Петев. Може би ще стане ясно, най-вероятно в следващия кръг ще ги наблюдаваме в друг цвят фанелки. Но това е все още в сферата на вероятностите. Не е обявено официално. Макар че се доста дискутираше тук преди началото на двубоя. Вече да видим тези, които започват. Марсело Фабрето, привлечен от италианската серия Б, бразилски страж. С номер 22 Степанов, 9 е Василев, 11 капитана на моряците Димитър Цветанов и 69-ти Кузов започва за така наречените символични домакини, които пак повтарям, малко странно ще ги наблюдате в черно и тъмно-синьо. Сега атака на състава на УНСС, номер 21 бе това. Станислав Стаменов. На вратата е Мариан Ангелов за столичани. Така виждам, че има и номер 19, поне такъв нямаме в тимове Елис, но явно има някои промени. А Юли Дермански, извинявам се. Добре, че е колегата Христов тук. Сега директен обстрел именно на Юли Дермански. Стаменов, капитана Александров с номер 8. И Ханев.
кадрови проблеми. Това е, така бих казал, мотото на този кръг. И в предишния двобой трима отсъстваше в състава на Мания, толкова и във Варна Сити. Сега също четирима в състава на Черно море. Така че доста въпросителни около тези, които ще защитават цвета на лидера във временното класиране, и двама контузени за УНСС. Явно периода е такъв. Да видим сега какво ще направи. Тук възможност имаше за стрелба. Капитана на моряците не стреля. Отново той. Грешно подаване. Възможно сега за столичани. Много силен удар на Стаменов и прекрасна намеса на Марсело Фабрето. Показа той добър рефлекс още в предишния двобой. Така искам да насоча вашето внимание. Когато топката е в близост до полето, той заема позиция така на земята, като нисък старт. Явно ето отново сега при изпълнението на този ногов удар. Виждате го на едно коляно. Явно това му помага по-добре да се изстреля в плонжа или да реагира по-добрия начин. Аз лично не съм наблюдавал друг такъв вратар с такава позиция. Предполагам и сега ще чуем и по-богатото мнение на Симеон Христов. Смея твърде, че наблюдавам доста футзални двубои и аз не съм виждал чак в такава степен вратарите да преклякат. Предполагам, че го прави с идеята да вижда абсолютно изцяло кълбото и предвиждането му след подаването на и след вкарването в игра от тъглов удар, но без да съм тесен специалист, прекалено много големи вратари, които гледам известни, не го практикуват, така че не искам да бъда категоричен. Не смятам, че е нещо, което е страшно популярно. Все пак е различно, затова го отбелязахме. Но трябва да отбележим също и добрите му рефлекси. Въпреки така високия си ръст, успява да реагира. Опитва се да се включва в някои от атаките. Сега ще видим и така, едно позабравено име в състава на Черно море, ако се появи така, в игра с номер 13. Николай Ненков, тъй като ни го видяхме предишните два двобоя, сега възможно за Василев. Много стабилно така се представя отбора на УНСС в предишните два кръга и в предпоследния, който беше преди коледните и новогодишни празници. Много така трудна победа на УНСС, след това и зрелищно реми направиха играчите на Иван Стоилов и заслужено се в призовата тройка до момента, топ-3. Ако можем да отчетем, че лидерът е Черно море и вече с тези три точки преди минути Черно море, Мания също така стабилно. Сега обаче трябва да обережим пълната смяна в състава на моряците. Ето е тази екзотична четворка с братя Мареви и Николай Ненков, който наистина с култовия прякор, както каза Симеон Христов. Да не уточняваме какъв. Кирил Наумов е четвъртия. Казахме, че и Исмет Хаджиев също е възпрепятстван. Не знам дали заради контузията, която има, или по други причини, но няма да го видим днес в игра. Дори го няма записани в тимовия лист. Така че изцяло Марсело Фабрето ще бъде вся и все на вратата за Черно море. Не, че има някакъв избор и пред Мариан Ангелов, вратаря на УНСС. Казах ви, че точно в този момент вече би трябвало да е започнал в Арена Русе двобоят между ФК Русе и Левски. Така доста интересен сблъсък, при положение, че Русе е с 10 точки, а Левски с 11. Така че пряк сблъсък за четвъртото място за попадане в топ-4 на шампионата. И с оглед на стабилното представяне на русенци, сега една отлична възможност за номер 11 Красен Вълков. Стреля покрай вратата. Довърши мисълта си. При успех на Русе днес, те ще изместят Левски от четвъртата позиция. Със сигурност очаквам така колегата Христов да ни държи в течение на този двобой. Все още е твърде рано. Сега да проследим
имаха добра възможност, забавиха се с Столичани. И тук в тази пета минута пропускат още един шанс. Отбелязваме, че те имат два точни удара към вратата на моряците, отразени от Марсело Фабрето, докато все още варенци не са оправили удар към вратата на пазена от Ангелов. Ето, виждате го сега. Показва, че умее да играе из крака бразилския страж. Бойчо Марев към Ненков. Пас загадка бе това. Много добре. Тук дълъг извеждаш пас, но грешката бе на Красен Вълков. Игра така по едос се качили Иван Стоилов и сега ще влезе от терена да контролира играта на своите възпитаници. Но той сега изпълнява с номер 17. Имаше лека травма преди празниците. Виждам, че вече е напълно възстановен. Неостаряващия наставник на УНЦС Стоилов. Сега Мариан Ангелов много, много дълъг и е точен пас именно към Стоилов. Виждаме как се раздели на по две двойки. Боги Марев в предни позиции. Поне от тук чувам, че Марсело Фабрето е научил имената на своите съборници. Бойчо Марев сега се опитва да изтегли по предни позиции съперника. Добре блокиран там Стоилов. Сега и Боги Марев ще застане на същата позиция. Пореден пас загадка на Ненков. Как би коментирал тези две подавания? Ами, според мен е това, което наблюдавам в първите вече почти 6 минути от началото на двобоя, че и двата отбора подхождат доста предпазливо към срещата. По-скоро се стараят да не допускат грешки в защита. По-малко обръщат внимание на нападението. И като че ли естеството и важността на двобоя и за двата тима е доста от голямо значение да не губят днес, тъй като са в позиция, в която ако загубят точки, в един момент това може да натежи за крайното им класиране. Далеч съм от мисълта, че точно тези два отбора няма да попаднат в четворката. Аз смятам, че и двата отбора са всъщност три от сигурните участници в финалната четворка. Така че по-скоро наистина много предпазливо започват. Да видим в развоя на срещата как ще протече. Това, че отборът от София има като че ли малко по-дълга резервна скамейка, може до някъде да повлияе върху крайния изход, но с оглед пък на това, че опита в редиците на моряците е значителен, мисля, че ще компенсира. А как би коментирал отсъствието на Димов и Петев? Няма как да коментирам нещо, което не съм запознат. Не само Димов и Петев, ако трябва да бъда честен, мен предния път ми направи впечатление много силно състезателят с номер. Много сериозна опасност пропиляха варненци. Състезателят Юлиан Христов, който също не го виждам. Да, ти ми показваш, че той е контузен, но и тримата ще липсват. Те са доста сериозни футболисти, футзалисти. Също така и вратаря Есмет Хаджиев. На практика това прави почти една петица за моряците. Наистина нямам представа по коя причина отсъстват тези състезатели, контузени или с ангажименти. От друга страна пък също имат, според мен, поне аз доколкото познавам отбора на УНСС, и Стамен Арсов и Росен Дачев са и състезатели, които са много основни и така познати на футзалната общност в страната. Те са и минали през националния отбор. Така че мисля, че и двата щаба имат доста проблеми. Също така и Любо Личков трябва да споменем.
ветеранът, който така умело помага на съотборниците. Също го няма. Но общо взето и двата щаба пък е хубаво, че има достатъчен наброй техни заместници, но това едва ли ще свали нивото на игра. Аз не случайно те опитах за Димов, тъй като го виждам, че е в залата, дори е там, наблюдава в момента внимателно от двубоя, но от трибуните. Така сега нарушение ще видим, ще разберем в следващия кръг. Наистина, кадровите проблеми съпътстват всички тимове от първата шестица в този 11-ти кръг, първи от третото завъртане на шампионата. Както вече разбрахме по новата формула, която поне до момента се явява доста успешна. Наистина, след 15-те гола, които наблюдахме предишния двубой, сега близо 8 минути, 0 на 0 все още. Много предпазливи, както каза и Симеон Христов, са двата тима. Сигурно си защита напред, не точно каквото стане, но по-плахо като чили. Сега интересно изпълнение на Павлин Кузов. Може би очакваше Степанов да протегне крак там. Илян Христов е контузен, затова ще пропусне днешния двубой. Сега отново Юли Германски. За първи път виждаме на терена с номер 77 Руслан Богданов. Който е създаден така за помощ с физика и физиономия. Но прострелен удар. И Марсело Фабрето, така, може би играл с топката. Да, признав, фейрплей. Така и трябва да бъде. Макар, че тук на пръв поглед излезе, че е във фаут, но видим какво сега ще ни предложат столичани. Заучена комбинация явно. Не се получи ударът на номер 19. Степанов, няма да казвам с коя част на тялото спря топката. Удар сега на Кузов, добра намеса на Ангелов, добавка много на Алексей Степанов в страни. Така, позахапаха се малко по-здраво двата тима. Богданов. Към, ето, бих казал един от по-младите играчи, Радослав Ханев, който така показва добър, голям потенциал. Надявам се, чувате виковите на терена. Така не е много типично за европейския футзал. С такива крясъци, но и публиката не е толкова шумна. Макар, че сега се увеличи малко след първия двубой. Отново Ханев. Сгреши сега възможност за Павлин Кузов сам. Тръгна и се повлече тук. Сега виждате какви нерви за един тъч покрай страничната линия. Едва ли е толкова фатално за кого е, но това показва, че ще има битка за всяка педя от терена. Митър Цветанов сега все пак топката остава във владение на моряците. Василев сам между двама. Много гъсто населено е там, за да се стигне до някаква комбинация. Не се разбраха, сега искаше двойно подаване да се осъществи. Топката е за УНСС-а и столичани. Богданов. Добро спиране от страна на Германски. Игра се появява и от най-опитните за столичани. Капитан Александров с номер 8. Малко дълъг се оказа този пас. Точен. Станислав Стаменов с номер 21. Отново, така виждате, по-смело напред Марсело Фабрето.
Хубава комбинация, възможност за подаване или стрел за Василев. Възможно сега и прекрасна намеса на вратаря Мариан Ангелов. Най-често положение от началото на двобоя. То бе така възможност на Черно море да открие резултата, но прекрасен рефлекс на стража на студентите Мариан Ангелов, като преотврати откриването на резултата. Сега от възможност отново втора, след това изпълнение на глави удар, Волена Кузов из глава Степанов. Хубава добавка, но отново внимаваше играча с номер 1 за УНСС. Цветанов. И тук топката напуска очертанията на терена. Аз виждам, че залата напускат и нашето любимо семейство Иванови. Спортната фамилия. Които, надявам се, не се обижат, тъй като така носят на шега, особено на по-пеперливите на колегата Христов. 10 минути. Преди да кажа мнението за 10 минути, една важна подробност, тъй като често го споменаваш, но на практика официално Иван Стоилов не може да бъде треньор на тима, тъй като е записан като играч. Всички знаем, че всъщност той води отбора, но по правилник, след като е записан като играч, не може да бъде записан и като треньор. Няма да обясняваме защо, разбира се, на публиката. А пък аз смятам, че в последните няколко минути отбора на Черно море определено така започна да играе доста по-добре и стигна до две прекрасни ситуации, които Мариан Ангелов успя да предотврати. Така че и ето, логичното според мен се случва. Черно море повежда в резултата с 1-0. Да, наистина станахме свидетели на много красив гол на Павлин Кузов. Тази 11-та минута с добавка след отново добра намеса на вратаря Мариан Ангелов, но настойчивостта. Играч с номер 69 открива резултата. 2-3 минути така понатиснаха. Затвориха обръча и имаше ефект. Видим сега отговора на УНСС какъв ще бъде. Сега пресирани са и трудно успяват да изнесат топката. Ханев. Не знам дали ще успеят физически да издържат на това темпо, което налагат в момента и в защита и в нападение играчите в черни екипи. Александров. Ханев доста така добре пресиран от Кирил Наумов. Започнаха и повече да грешат столичните играчи, които предполагаме също ефект от високата преса, която налагат варненци. Бойчо Марев. Сега какъв замисъл? Няма. Виждам, че колегата Христов иска включване. Може би има гол в Русе. Ами не, за съжаление няма да мога да информирам зрителите за развоя на срещата в Русе. Аз по-скоро искам да кажа това, че може би това, че отбора на Черно море се сменя на 4, на четворки, извинявам се, на тайминга им е на цяла четворка, може би ще има особено важно значение, тъй като пък студентите от София
На практика няколко човека се задържат прекалено дълго на игрището. Може би наставника им има проблеми с състезателите си и с тези, които от тях са възстановени, но не знам дали това няма наистина да им попречи да бъдат максимално свежи. Да, ще видим с течение на двубоя. Вече 13-та минута обелязваме. Виждаме сега и че Свилин Иванов отново чертае нова схема за тази четворка, която се почива в момента. Явно е видял някои възможности или пропуски. Сега обаче на терена Ненков, Наумов и братя Мареви. И Марсело Фабрето, който все по-често, по-смело така се включва в атаките на своя отбор като полеви играч. Поредното рисково отиграване от страна на Ренков. Виждам повече емоции така в състава на фрезерната скамейка, по-точно на УНСС. Сега реши и да стреля малко зад централната линия Марсело Фабрето. Не точно, далеч от истината, но показва, че има плътен удар. Така, посъбудиха се малко след попадението играчите на УНСС. Ето, виждаме, че опитват също така да са дълго разигравани, да стигнат до опасна ситуация. Стоилов към капитана Александров. Двамата са така много добър тандем. Разбират се само с един поглед. Сега едно хитро подаване зад гърба на Боги Марев. Така, трудно може да бъде преминат по този начин Николай Ненков. Сега топката бе сменена. Може би това е било проблема на УНСС. Да видим дали с новата ще им провърви повече. Тук доста не точно бе това изпълнение. Възможно сега за контра, но и тя бе пропиляна от варненци. Доста ни преизвикани грешки за първия и третия във временното класиране до момента. Не се разбраха отново тук капитан Александров и неговия съотборник. И темпото, мога да кажем, че е така сравнително бавно. Но и залога е голям, както казахме, че въпреки че с оглед на показаното до момента трудно може да си помислим, че тези два отбора няма да попаднат в четворката, но всеки матч е важен, всеки резултат също. Вълков сега доста спорно и получава Боги Марев. Малък ъгъл, добре излезе и възможност за Бойчо Марев и няма да прости най-опитния играч. В тази 15-та минута прави резултата 2-0. Ето виждате една от къде тръгна тази ситуация. От центъра е едно спорно подаване. Доведе до това разбъркване и объркване по-точно в защитната формация на УНСС и Бойчо Марев не прощава. Така 5 минути преди края на това първо полувреме отборът на Черноморе лека по лека започва да дръпва напред в резултата. Със сигурност УНСС не е отбор, който ще бъде сломен само с две попадения. Видим се Иван Стоилов. Топката му бе отнета и то от Ненков, който сега показва невероятен спринт, бих казал. Но завършващия пас съвсем малко се размина. Има настроение, вече виждам. И на скамейките и в лагера на моряците след този втори гол.
Виждате как клани, клати застрашително глава Ненков. Недоволен явно от спринта. Хубаво изпълнение сега от въздуха. Голена Бойчо Марев право в ръцете на Ангел. Сега разредена е отбраната на моряците. Възможност. И отново везе същия Ненков. Снове напред-назад. Истински двигател. Виждам, че колегата Христос се подсмихва. Но... Еми, понеже е много точно определение, даре. Той наистина участва и в двете фази на играта. Абсолютно, може би, най-активно от целия отбор на Черно море. Видяхте какъв спринт направи. Всъщност, ако не беше тази намеса, състезателя с номер 8, о, страхотно спасяване на бразилския страж на Черно море. Просто извари една невероятна топка, която беше в рамката на неговата врата. И още една такава. Наистина, много, много, много класа в тези няколко секунди видяхме от стража на моряците. Мисля, че закономерно Черно море води в резултата по проста причина, че е по-добрия към този момент от двата отбора. Едва сега с тези две, с тези два удара студентите за първи път така вземат, бих казал, леко инициативата, но твърде късничко се събудиха в това първо по време. А пък мисля, че наистина и Николай Ненков и братя Мареви в, направят така доста, доста добро по време в тази четвърка. Наистина трябва да ударим заслуженото. Сега отново малко като замисъл бе, но последния момент и отново Ненков. Да. Наистина до момента е играч на матча. Номер 13 се става Черно море, въпреки че все още не се е разписал като голмайстор. Заслужена почивка сега. Така, колкото разбрах, каза, че има още сили да продължи, но все пак ще го оставя да се почине. Да. Малко по-дълго се оказа това подаване на капитана Александров. Така е. Такива грешки наистина не сме свикнали да наблюдаваме, но виждаме, че Бойчо Марев, въпреки че един от голмайсторите води с 2 на 0, сега в горещ спор с брат си Боги. Има какво се изчиства явно все още, тъй като това е нова, новосформирана четворка. Никола Василев. Сега тук са доста по-сработени. Цветанов, Степанов, Василев и Кузов. Сега меко, но доста спорно подаване бе това на Павлин Кузов. Последни 3 минути на това първо полувреме, така при едно попадение, който е да е от двата отбора, със сигурност така ще бъде доста важно. И от психологическа гледна точка. Виждаме, че и Марсело Фабрето след двете отлични спасявания сега се поизтегли напред централната част. Да, показва, че може да се разчита на него при разиграванията. Силно се повери топката сега. Красен Глъков. Добре се измъкна Василев, но не му стигна терен. Прави впечатление, че коректен двубоя, няма накъсвания на играта, без проблеми за съдиите Калоян Кирилов, Траян Енчев и Илиян Илиев, както и за вездесъщия делегат Пламен Хаджийски. Степанов добре затворен там от двама, ще успее да се измъкне. Да, успя се пак. Сега ще има ли някои от заучените комбинации на моряците. Василев изпълнява. Към Цветанов. Намери добре топката, но встрани от вратата. Едва ли тези балони подаване могат да доведат до нещо, но и в сторочната зала не се видях на няколко пъти вратаря Мария Ангелов да търси високия Ханев.
с такива изсипани топки пред вратата на съперника не доведоха до някакъв успех, но упорстват. Сега отново добро спасяване с левия крак на Марсело Фабрето, ударът Бена Ханев, който наистина без подготовка стреля от каквато и да е позиция. Със сигурност това е една от по-младите надежди. Се оплакваме, че не идва нищо отдолу. Отново Ханев. След кратко освежаване виждам, че Николай Ненков отново е готов да се появи в игра. Гордо стъпил на пейката. Явно доволен от изиграните минути до момента. Ханев продължава да е основната опасност. Сега обаче сгреши възможност за моряците. Със сигурност няма да рискуват до края на това полувреме. 2 на 0, си е 2 на 0, колкото и бързо се сменя резултата в футзала. И да не можем да кажем, че е комфортна преднина. Но с оглед на по-предпазливия начин на игра на двата отбора. След тази ти реплика, че 2 на 0 си е 2 на 0, мисля, че комфорта на Валери Божинов в челната тройка по изказване е малко леко застрашен. А най-вероятно 3 на 0 е 3 на 0. След като 2 на 0 е 2. Много неприятно. Дано всичко да е наред, тъй като състезателят номер 21 от София стъпи на крака на Димитър Цветанов и той си иска очиглезена, но Пет поздравява, це фейерплей. Предполагам, че всичко ще бъде наред. Да, Смитко Цветанов няма нищо, а пък отборът на Черноморе поиска и тайм-аут, така че ще има възможност да отдъхнат състезателите. В края на това първо по време, предполагам, за да не си въртим микрофона, ще му питаш какви са ми впечатленията. Мисля, че резонно, след като 15-те минути беше по-добре отбор на игрището, Черноморе води 2 на 0. А пък в последните 4-5 минути отборът на УНСС е определено не само изравни, на свой ред създаде няколко опасности, но това, което прави бразилския страж под рамката на вратата на варненци е много-много сериозно като ниво. Просто наистина само поздравление. Аз забелях така доста мощна глътка, освежаваща течност за Николай Ненков. Но си мисля, че няма да се появи до края на минута и 10 секунди. Възможно сега отново за другата четворка. Още много грешки. Възможно сега и за Василев да стреля. Не се получи удара му и нямаше проблем за Мариан Ангелов. Наблизаме вече така последни секунди на тази първа част. Правя всичко възможно. Не си се да обележат поне един гол, за да върнат интригата. Знаме, че попадение в последните секунди преди почивката е доста така важно. Натежава и наклонява везните. Сега не бърза Марсело Фабрето. Пас към Степанов. Грешка. Отново Ханев пресече към Стаменов. Опасен шут. Тук минал страни от вратата. Реагира обаче Марсело Фабрето. 20 секунди до края. Ударът бе на Юрий Дермански. Като сега е недоволен, че неговия съборник не покрива. Имат възможност за последна атака и за удар. Неточен пас. Справиха се тук варненци и мисля, че това ще бъде всичко за първите 20 минути. Ханев. Рикошет. Поредица от рикошет и в този момент продължава последния сигнал за това първо полувреме.
на вторият двобой от 11-я кръг на Националната лига по футзал от редовния сезон. Отборите на Черноморе и Луница се отеглят при резултат 2-0. След кратко прекъсване отново ще се върнем в залата за второто действие на сблъсъка между тези два тима.